Здравейте! Сега ще ви взема с мен в един от любимите ми здравословни магазини в Бали, откъдето си купуваме най-вкусния хляб с квас и ще ви покажа и цените. Хайде! Ето това е хляба, който ми е любим. Цената е 57 000 рупии, което е горе-долу 6 лева. Ботега е семейен магазин в Убуд, като собствениците са живяли в Италия и оттам е дошла любовта им към домашната храна и качествените продукти. Всичко, което виждате тук, е направено и подбрано с тази идея. Някои продукти се правят директно тук, в кухнята на магазина. Имат фета, което е 30 лева на килограм, ементал 50, имат дори и домашни ферментирали продукти. Всъщност бизнесът им е започнал с яйца, с ферма и свободно отгледани кокошки. Малките струват 32 стотинки, а по-големите 46, но толкова са големи, че кутията изобщо не се затваря. Освен храна, в магазина има и много натурална козметика, като два балийски бранда се отличават. Това са Bali Asli и Otama Spice. Имат и органични плодове и зеленчуци, но тя ги има и на пазара. Намерите и доста витамини, но имат и билкови смесици и прахчета, които са много удобни при пътуване. Малките са 6,50, а по-големите 9,50. Като имат миксове за женско здраве, против паразити, както и за детокс от тежки метали. Взимам и паста за зъби без флуор, която струва 4 лева. Добре, сега за млечните. По принцип в Бали млечните продукти са много по-скъпи, но тук си купувам кисело мляко, което много наподобява българското и струва 4 лева, което да, много е, но е качествено. Не да е млечни, има и веган йогурт. Това е кокосов йогурт, който е изключително гъст, много вкусен и струва 7,80. Темпето почти навсякъде в Бали струва около 10 000, което е 1 лев. В кухнята произвеждат и тези здравословни апетитни бомбони, които струват 2 лева за брой. И ето какво си купих. Един хляб с квас, 4 големи яйца, паста за зъби, 2 броя темпе и един натурален йогурт. Общо това струваше 16 лева и 22 стотинки. Според вас скъпо или ефтино е?